писнало ли ви е от студени и сухи кюфтета от близкия магазин? Може би искате сами да ги овкусите за максимална наслада, без да се разпадат по време на печене? Тогава това видео е за вас. За целта ще започна с 1 кг финно смиляна кайма смес и към нея ще добавя 15 г сол. Също ще ни трябват и около 200 мл студена вода. Разбъркваме студената кайма с солта до получаване на що годе хомогенна смес и добавяме част от водата. Продължаваме да умесваме, докато каймата поеме тъчността. На този етап няма да добавям други съставки, защото искам да ви илюстрирам колко е лесен самия процес. Преценяваме дали каймата все още е стегната. Ако да, добавяме още вода, докато след разбъркването получим сравнително еднородна смес, която не е течна. Следващата стъпка е да разбъркаме сместа. Тук важна е посоката на разбъркване да е една и съща през целия процес. Целта в каймата видоизменя протеиновите нишки, като ги освобождава и те започват да приличат на индивидуални влакна. Чрез разбъркването в една посока им позволяваме те да се закачат към другите нишки. Това ще ни помогне за по-издръжливо кюфте по време на оформянето и печенето. Също така самите кюфтета ще имат много по-плътна структура, без те да губят соковете си. Може да замените водата с телешки бульон или с газирана вода за по-пухкави кюфтета. Ако сте любител на по-пухкавите кюфтета, може да добавите и лъжичка сода бикарбонат. Тя отпуска протеиновите нишки, така че когато се пече кюфтето, то запазва още по-голямо количество сокове и е много по-меко. Готови сме с разбъркването, когато разделяйки пръстите си, между тях се виждат протеиновите влакна. Оставяме каймата в хладилникът и подготвяме добавките. За стандартни кюфтета затопляме зърна кимьон в сух тиган, докато усетите аромата им и ги стриваме грубо. Нарязваме малка глава лук на много ситно, добавяме черен пипер и по желание добавяме щипка чубрица и щипка сминдух. Умесваме с част от каймата или в случая около 300 грама. Аз лично предпочитам по-големи кюфтета. Размера зависи от вашите предпочитания. С мокра ръка взимаме шепа от сместа, оформяме на топка и хвърляме няколко пъти от едната ръка в другата, за да изкараме въздуха. След като знаете как да уместите каймата си, вие имате основата, над която може да градите. С останалата част от каймата ще експериментирам. Изпекох 2 парчета бекон до хрупкаво, добавих и кашкавал на купчета. Или пък индийска версия с джинджифил, гар марсала, куркума, зелена чушка. Не бих използвал много влажни съставки, но освен това, единствената лимитация е вашето въображение. Половината ще изпека на грила, а останалите в фурната 210 градуса и конвекция. Аз ги пека до вътрешна температура около 80 градуса, но това е лично предпочитание. Само искам да допълня. Смятам, че парченцата бекон просто трябва да бъдат включени в текста на оригиналната рецепта. Те правят кюфтетата просто уникални. Да ви е вкусно!